Бухати да го пожелаем на световното. На световното, дай Боже. Мелитина Станюта. По-висока е на Неви оценката от тази на Халкина. 17,900 има Неви, 17,850 Халкина. Рускинята Мамун има 17,50, така че за Неви Не, много добра нагоре. оценка, много добро състезание прави тук Неви. Дай Боже да издържи до края още 2 уреда. Много често изпълнение, вероятно. Силно състезание правят днес. И украинката, и Станюта от Беларус. Имат си своите фенове, както се чува в залата. Много добри пируети фиксирани направи. Чисти. Скоковете и си се зачитат абсолютно с изскокове. Не мисля, че Станюта е лирична като цяло гимнастичка. И аз за това не ми допада това съчетание. Не грабва, може би така, както би грабнала една динамична композиция, на която тя е царица там. Не ми допадат съчетанията. Но си го направи. Но това, което си заложила по фиш, както се казва на гимнастически, си го изпълни много добре. 18,450.